Bom, Marcelo, você tá no sutrasting? Não dei mais com o tutão. Eu tô agora na mesa do. Eu tô agora, acho que tinha uma. Този път вече се намокриха много. Нула степление, човек, нула. Аз трябва да се върна вече. Трябва да се върна чисто мокър съм. Месут! Паднах в реката и съм чисто мокър! Еми сега ще пробваме да видим! Чай сега ще обърнеш пром! Намокри, целия!
Чакай, спаднах си гумата да видим. Сега съм спаднал гумата и ще видим. Помпена гумата и няма никакво сцепление. Чакайте на колко и няма нищо, едка се пързарам. Камък, седете долу, тръгвам и викам това, сега ще го пробвам на първа. И на първа изгубих оборот, мотора падна и аз се калу, цялата река и целия ми гъст тук. Чакай. Няма с напомпена гума, много гадно. Нищо не става, нищо. Паля. Как?
50. Ами добре, е ушъл. Добре, е тук. Да, ако е така го направим, няма ли стан? Да, да. Добре, не е от тук през тия дървета, не можем. Е от тук. Не бе, е така през тия дървета, е така ще го направим. Няма той, нали, на скорост. Бахте парзалката.